Не, неприятна загуба. Жалко, че не успяхме да спечелим този матч. Имахме така настройката, желанието. Футболистите показаха желание, така и агресия в повечето време от мача, но при нас особено първото поръвне ни спореше най-вече за това, че правихме изключително много грешки, непредизвикани, много брак в подаването, в изнасянето на топката и оттам началото на атаката не се получаваше. През второто полувреме пък ни не покри, според мен, и шанса, защото имахме много удари, така по статистика, като гледах 14 удари, имаме също един на противника. За голямо съжаление и Дуспа пропуснахме, което се оказа решаващо като чели, но не мога да имам претенция от желание, от мотивация. Футболисти, разбира се, като резултат не се получи, там лисва, може би, вече и клас и възможности в определени зони и позиции, но в футбол се получава такива срещи. Понякога имаш някакво игрово преимущество, но като резултат не се получи. Какво предвижда си през сегашната пауза в шампионата? Ами ще тренираме, разбира се, ще търсим и може би една контролна сеща ще направим с Гълъбо. Ще тренираме малко така по-сериозно, за да дигнем кондицията, въпреки че ни през седмица работиха така доста здраво момчета в това отношение. И ще се опитаме да дигнем настроението, самочувствието, защото, казах, бюро изпадна в такова състояние, трябва да се опитаме само ние да излезем. Никой друг няма кой да ни помогне. Споменахте кондицията, как ви се вижда чисто физически отбора, готов ли за 90 минути бърза игра? Ами вижте, сега е много, много трудно и много тежко да се натиска в това отношение, защото може да се влезе в фаза претренираност и тогава няма как да се оправи отбора. Опитаме се съвсем така, не толкова с такива средства по-сериозни, по-тежки, но опитаме се да подигнем и кондицията в това отношение. Второто по време се видя, че стояхме добре, имахме пълно така игрово преимущество, но за голямо съжаление казах, дали мал шанс, дали така липсата на майсторство в ударите ни попречи от заслужен така резултат и гол, който трябваше да вкара. Добре.